Искаш ли да знаеш в кой от петте елемента – дърво, огън, земя, метал или вода си роден и в кой елемент си според твоята възраст в момента? Напиши ми в коментар годината си на раждане и ще ти отговоря кой е твоят основен елемент и в кой елемент си сега според възрастта ти. Ще балансираме енергиите на елементите в нас, като започнем от елемента дърво на 14 юни. Елемент дърво има енергията на вятъра. Този елемент е символ на ново начало, растеж и израстване. Енергията на вятъра, която носи елемента, има усещане за движение, без която енергия не е възможно никакво движение. Положителните качества на елемента са подвижност, любопитство, креативност и други. Цветът на елемента е зелен, а сезонът, на който отговаря, е пролет. Ако се чувстваш в застой, ела да творим заедно с метода нейрографика и първият елемент дърво на 14 юни от 18 часа. Пиши ми да запазиш своето място. Последвай ме, за да ти разкажа и за другите елементи и се включи с мен заедно да балансираме енергиите на елементите в нас.